Трудно ли ви е да се навеждате? Въртите ли се по цели нощи будни в леглото? Ходенето превърнало ли се в мъчение за вас? Гледате ли отстрани как се забавляват другите? Сега може да промените коренно живота си. Вече има 12-минутно решение при схващания. Супервитал е сензация, за която писаха всички медицински издания в цяла Европа. Ортопедите най-накрая постигат желания успех при своите пациенти. Супервитал се насочва към причината за проблемите и прилага един съвсем нов метод. Облегчава оплакванията по естествен начин, докато вие лежите и си почивате. Тайната е в новаторската концепция на постоянно пасивно движение. Само трябва да легнете удобно, а уредът ще отпусне постепенно и леко схванатите ви мускули. Той генерира меко повтарящо се кръгово движение на таза, което отпуска схванатите мускули. Прешлините се раздалечават. Отслабва натискът върху нервните окончания. Схващането изчезва и дискомфортът отслабва. Най-после ще седите удобно, ще спите, ще ходите и ще се отдадете на любими занимания без вечния страх от мъчителен дискомфорт. Ако седите прегърбени пред компютъра, цял ден сте на крак или страдате от чести схващания, дори в продължение вече на 20 години, Супервитал отпуска напрегнатия гръб и носи облегчение. Направете си подарък и тествайте изключителния уред. Той се изключва автоматично след 12 минути. Може да се отпуснете без да следите часовника. Схващането в кръста се разпростира. Тогава всяко движение е мъчително. При проблеми с гръбнака, прилежащите мускули блокират автоматично. Засегнатият страда от постоянен дискомфорт. Схващането на гръбнака трябва да се отстрани. Уредът генерира постоянно овално движение напред и назад. Тазът се повдига и спуска много плавно. Това разтяга мускулите на гърба и отстранява схващането, появило се в лумбалната област. Супервитал помага схващането да отслабне, било то тежко, средно или леко. Всички пациенти, при които съм го прилагал, показаха много добри резултати след ползването на този уред. Той наистина облегчава. При мен подейства още от първия път и от тогава се чувствам прекрасно. Най-накрая, проблемите ми с гърба приключиха. Изчезнаха. При нас е лекарят-специалист доктор Марк Деръл. Говорим за новия уред, за който вече писаха всички медицински списания. Докторе, не съм специалист, но допускам, че проблемите с гърба имат различни причини. Съвършено вярно. Има много различни причини за проблемите. Гърбът е едно сложно съчетание от мускули, кости, дискове и нерви. След множество изследвания стигнахме до извода, че системата Супервитал помага при проблеми в гърба, независимо от причината, която ги е причинила. Твърдите, че без операция, аналгетици и посещения при хиропрактор, системата облегчава почти всяко страдание, така ли е? Чрез прилагане на лекия и ефективен метод се постига значителен успех и то за много кратко време. А как става? Ако гърбът е напрегнат, той трябва да се отпусне чрез движение на мускулите и между прешлените. Досега това не беше възможно. Не се постига с турбички лед, не става и с загряване или чрез разтягане. Но сега е възможно с този уред. Той предизвиква леко движение на мускулите и гръбнака и те се отпускат сами. Той движи гръбнака и помага на гърба да заеме естествената си форма. Продължителното пасивно движение създава място между прешлените. В тези области проникват по-добре кислород и кръв. Извитата част на гръбнака си възвръща естествената форма. Дори да сте толкова зле, че да не можете да се наведете, уредът наистина ще ви помогне. Със сигурност ще облегчи страданието. Не можете ли да се движите свободно? Страдате ли от безсъние? Имате ли мускулни схващания? И вие ли имате ежедневни проблеми с гърба? Чувствате ли се изтощени, отпаднали, без сили и жизнена енергия? Сложете край на това. Радвайте се на по-добър живот. Радвайте се на по-качествен живот. Swiss Medical препоръчва Супервитал. Най-новата разработка за по-голяма подвижност, по-добро самочувствие и много по-качествен живот. Тази медицинска сензация използва първия и единствен уред за последователни пасивни движения за отпускане и възстановяване на гръбначния стълб. Само легнете и се насладете на чудесната програма за отпускане. Положителните трептения на Супервитал минават меко през тялото, отпускат приятно мускулите ви и имат чудодеен ефект върху гръбначния стълб. Заредете се с жизнена енергия с Супервитал.
Почувствайте се по-добре. Живейте по-качествено. Дайте си заслужената почивка. Само сега и за ограничени количества ще получите Супер Витал на специална промоционална цена. Наберете нашия номер за по-добър живот и се възползвайте от уникалната възможност. Обадете се на изписания телефон и поръчайте сега Супер Витал на специална цена. В Европа и в Америка Супер Витал се продава на цена от 449 евро. До изчерпване на ограничени количества вие ще закупите Супер Витал не за 900, дори не и за 500 лева, а вече само за 289 лева. Какво чакате? Отървете се най-накрая от дискомфорта в гърба. Забравете за схващанията в кръста. Кажете край на обезболяващите. Подарете си Супер Витал. Наберете нашия телефон и си осигурете този уникален уред. Вие ще го закупите от нас сега на изключителната цена от само 289 лева. Какво чакате? Обадете се сега! Отново се включваме с нашия специалист, доктор Марк Деръл. Доктор Деръл, уредът изглежда много прост. Очаквах, щом има толкова добър ефект, да разтяга много по-силно гърба. Уредът е разработен от експерти по проблеми с гърба за минимално движение на гръбнака. За това има основателна причина. След много обичайни терапии проблемът се задълбочава. Истината е, че 12 минути с това упражнение са достатъчни. Уредът причинява леки движения напред и настрани. Постоянните пасивни движения отпускат мускулите и гръбнака. И така гърбът се връща в естествената си форма, чрез прилагането на щадящия и ефективен метод. За кратко време се постига значителен успех и при дългогодишни оплаквания. Ако имате проблеми с гърба, дължите на себе си да тествате този уред. Най-хубавото е, че не правите упражнения. Уредът извършва сам движението, което отпуска гръбначния стълб. Какво чакате? Обадете се сега и поръчайте нашия Супер Витал. Ще сте ни благодарни за това. 12 минути на ден стигат и най-после ще се почувствате по-добре. Радвайте се на по-добър живот. Радвайте се на по-качествен живот. Обадете се на изписания телефон и поръчайте сега Супер Витал на специална цена. В Европа и в Америка Супер Витал се продава на цена от 449 евро. До изчерпване на ограничени количества вие ще закупите Супер Витал не за 900, дори не и за 500 лева, а вече само за 289 лева. Какво чакате? Отървете се най-накрая от дискомфорта в гърба. Забравете за схващанията в кръста. Кажете край на обезболяващите. Подарете си Супер Витал. Наберете нашия телефон и си осигурете този уникален уред. Вие ще го закупите от нас сега на изключителната цена от само 289 лева. Какво чакате? Обадете се сега! Той наистина облегчава. При мен подейства още от първия път и от тогава се чувствам прекрасно. Най-накрая, проблемите ми с гърба приключиха. Изчезнаха. Имате ли чести проблеми с гърба? Трудно ли ви е да се навеждате? Въртите ли се по цели нощи в леглото? Ходенето превърнало ли се в мъчение за вас? Гледате ли отстрани как се забавляват другите? Сложете край на това. Swiss Medical препоръчва Супер Витал. Кажете край на проблемите в гърба и кръста, които ви мъчат. Подарете си Супер Витал. След дълъг и натоварен ден, Супер Витал ви подарява заслужената отмора, която заслужавате. Само легнете, включете уреда и се насладете на приятното усещане. Ритмичните движения на Супер Витал минават меко през тялото, отпускат приятно мускулите ви и имат чудодеен ефект върху гръбначния стълб. От меките движения схващането изчезва и гърбът си възвръща естествената форма. Само легнете и се насладете на отпускащата програма. 12 минути на ден стигат и най-после ще се почувствате по-добре. Радвайте се на по-добър живот. Радвайте се на по-качествен живот. Обадете се на изписания телефон и поръчайте сега Супер Витал на специална цена. В Европа и в Америка Супер Витал се продава на цена от 449 евро. До изчерпване на ограничени количества вие ще закупите Супер Витал не за 900, дори не и за 500 лева, а вече само за 289 лева. Какво чакате? Отървете се най-накрая от дискомфорта в гърба. Забравете за схващанията в кръста. Кажете край на обезболяващите. Подарете си Супер Витал.
Наберете нашия телефон и си осигурете този уникален уред. Вие ще го закупите от нас сега на изключителната цена от само 289 лева. Какво чакате? Обадете се сега! Доктор Деръл, вие съветвате да тестваме системата Супервитал преди да посегнем към хапчетата. Бела, за мен таблетките са най-крайно средство. Средният прием е много по-голям, но да приемем, че пием по 4 таблетки на ден. Добре. Не звучи толкова зле, нали? Всъщност, не. Но да помислим. 4 таблетки дневно за една година са над 1500. Това е невероятно и сигурно е вредно. Напълно вярно. Знаем, че всяка таблетка има странични действия. Но най-после намерихме нещо, което помага. Продължителното пасивно движение раздвижва леко мускулите и прешлините и те се отпускат сами. Раздвижва гръбнака и помага на гърба да си върне естествената форма. 12 минути на ден стигат и най-после ще се почувствате по-добре. Радвайте се на по-добър живот. Радвайте се на по-качествен живот. Обадете се на изписания телефон и поръчайте сега Супервитал на специална цена. В Европа и в Америка Супервитал се продава на цена от 449 евро. До изчерпване на ограничени количества вие ще закупите Супервитал не за 900, дори не и за 500 лева, а вече само за 289 лева. Какво чакате? Отървете се най-накрая от дискомфорта в гърба. Забравете за схващанията в кръста. Кажете край на обезболяващите. Подарете си Супервитал. Наберете нашия телефон и си осигурете този уникален уред. Вие ще го закупите от нас сега на изключителната цена от само 289 лева. Какво чакате? Обадете се сега! От името на всички искам да благодаря на доктор Деръл. Ако и вие имате проблеми с гърба и още не сте се обадили, какво чакате? Тествайте този уред заради самите себе си. Повярвайте ми, той действа. Вече не пия аспирин или някакви други обезболяващи. Казвам ви съвсем честно. Вече не приемам никакви медикаменти за проблемите с гърба. Нищо. Не можете ли да се движите свободно? Страдате ли от безсъние? Имате ли мускулни схващания? И вие ли имате ежедневни проблеми с гърба? Чувствате ли се изтощени, отпаднали, без сили и жизнена енергия? Сложете край на това. Радвайте се на по-добър живот. Радвайте се на по-качествен живот. Swiss Medical препоръчва Супервитал. Най-новата разработка за по-голяма подвижност, по-добро самочувствие и много по-качествен живот. Тази медицинска сензация използва първия и единствен уред за последователни пасивни движения за отпускане и възстановяване на гръбначния стълб. Само легнете и се насладете на чудесната програма за отпускане. Положителните трептения на Супервитал минават меко през тялото, отпускат приятно мускулите ви и имат чудодеен ефект върху гръбначния стълб. Заредете се с жизнена енергия с Супервитал. Почувствайте се по-добре, живейте по-качествено, дайте си заслужената почивка. След дълъг и натоварен ден, Супервитал ви подарява заслужената отмора, която заслужавате. Само легнете, включете уреда и се насладете на приятното усещане. Ритмичните движения на Супервитал минават меко през тялото, отпускат приятно мускулите ви и имат чудодеен ефект върху гръбначния стълб. От меките движения схващането изчезва и гърбът си възвръща естествената форма. Само легнете и се насладете на отпускащата програма. 12 минути на ден стигат и най-после ще се почувствате по-добре. Радвайте се на по-добър живот. Радвайте се на по-качествен живот. Обадете се на изписания телефон и поръчайте сега Супервитал на специална цена. В Европа и в Америка Супервитал се продава на цена от 449 евро. До изчерпване на ограничени количества вие ще закупите Супервитал не за 900, дори не и за 500 лева, а вече само за 289 лева. Какво чакате? Отървете се най-накрая от дискомфорта в гърба. Забравете за схващанията в кръста. Кажете край на обезболяващите. Подарете си Супервитал. Наберете нашия телефон и си осигурете този уникален уред. Вие ще го закупите от нас сега на изключителната цена от само 289 лева. Какво чакате? Обадете се сега!